dovolen pod uvrapa teško bolenom steno otvoren bez prizore няма да ме видиш победета лазе на земята спял знаме в ръката пръски кръв по старата пистолета е в устата лъката се преплита в едно цяло експрешън вуду по криво гледало небето почанило е сакаш времето е спряло живота просто мика пред голямото махало върва българската писменост тежко сукова промишленост каквото и да става няма да спрем. И колко път съм изминал, за да се стигне до тука. И колко болка и страна, всеки те пак да се чука. И колко пъти трябва да разкъсвам гласа си, така че някой да ме чуе и не забуди ума си. За Бога хора, няма време да се чудим. Крайно време е духът народен да забудим. Вижда към бъдещето не е в кова конституция. Време е да издигнем ментална революция. Бягай, защото мятам граната. Посока парламента да му мислят господата. Сривявам ги, сменят ги, предава се мандата. Но все едно е кой ще управлява овцата. Проблема на овцата е в това, че тя си мисли. Овцете нямат глас, всички сме статисти. Кво ме занимавате, я тъпи оптимисти. Живея я, хисера, някой друг да чисти. Докато в сърцето няма бойна искра. Човека не е човека, човекът овца. Изгубил вяра в себе си, пречупен от властта. Забравил за мечтите си, се лута в нощта. България не искаме да се случва това, което се е случва цели 500 лета. Не искаме да бъдат роби нашите деца. Така че нека да забуди вяра точно сега. Приятна българската писменост, тежко звукова промишленост. Каквото и да става няма да спрем. Да бъдем себе си и здрав да се чеем. Приятна българската писменост, тежко звукова промишленост. Каквото и да става няма да спрем. Да бъдем себе си и здрав да се чеем. България обекте на брутална конспирация. Пълна зомбирация, смозваща манипулация, експлоатация. Финансова кастрация, идеална предпоставка за метална деградация. Къде са ни заплатите, къде са ни парите? Къде са ни цигарите и залците пустите? Къде са ни правата, тях изличат се с горите? Братя българи, дай ми спотруши колите. Аз няма да се кланя и да ви отдавам чест. Няма да ви пея на предизборния фест. Когато всички бъдете разбърнати на кръст, ще ме видите в топлата си на среден пръст. И както всеки един от нас, така и аз, всеки трябва да се събуди да обади глас. Не може цял живот да чакаме и да си правим пас, като овце на паша, уръчник си на гръз. България плаче и духът народен с нея. Всеки един от нас намира място в тази епопея. Но нека вместо да роптаем, чуе нейния зов. Нашата майка има нужда от надежда и любов.